Срещу номер 7, Едуард Алексеян срещу Радослав Костов. Радослав Костов се изправи срещу боецът, който ще вземе участие в главният бой за тази вечер, Християн Корунчев, в края на миналата година. След три рунда здрава битка, съдиите присъдиха с неединодушно решение победата на Корунчев. И Радослав Костов каза, че с победа на Алексанян ще успее да си заслужи реванш срещу Корунчев. От своя страна Едуард Алексанян, който е многократен републикански шампион по кикбокс и муайтай, смята, че ще докаже, че той е най-добрият в тази категория в България, като първо победи Радослав Костов, а след това и Християн Корунчев. Това е двубой между двама млади български бойци, които ще искат да докажат имената си пред своята родна публика. Едуард Алексанян въобще не бърза в кратките си към ринга. Той иска да се наслади на всеки един момент, защото това е една наистина невероятна възможност, предоставена му от най-новата професионална верига за КНО и Muay Thai Fitness Station. Той ще иска да докаже, че е най-добър в категория до 77 кг в България. Рефер на този двубой ще бъде треньора на спортен клуб Тим Красимир Дим. Загряхме се с страхотни битки. Господин Асенов, смятате ли, че този двубой ще завърши преди последния съдийски гол? Аз очаквам да не завърши преди последния гол. Очаквам да видя наистина битка, да, която да дигне тази огромна публика. Залата е пълна и скоро не съм виждал на бойни спортове толкова пълни. Наистина тук дворецът на културата и спорта е препълнен. Публиката тук, която е свикнала с страхотни КНО и Muay Thai битки. Варна има много дълбоки традиции в бойните спортове в България. Изглежда по-щастливо от всякога, след като те са отново възобновени с първото издание на Сенши. Радослав Костов, който предлага един изключително атрактивен контратакуващ стил, ще търси победа срещу Едуард Алексанян, за да си върне правото да се изправи срещу Християн Корунчев в двубой реванш. Християн Корунчев, който по-късно ще гледаме в двубой за интерконтиненталната титла срещу Никола Тодорович в категория до 78 кг. Излиза с настроение Радослав Костов. Едуард Алексанян изглежда по-сериозен в ринга към този момент. Според вас, господин Асенов, по-важно ли е да взимаш много на сериозно и при сърце битките си, или трябва просто да се наслаждаваш на момента? Според мен е, когато си по пътя на боеца, трябва наистина да ги вземаш на сериозно. За мен лично бойният спорт трябва да прерасне в бойно изкуство. А за да стигнеш до там и за да можеш да се наслаждаваш, ти трябва да бъдеш много сериозен. И да ги вземаш на сериозно. Двамата бойци стават лице в лице. Не отменят погледа си един от друг. Сега получават инструкциите и на Красимир Димов. Той пожелава успехи на двамата. Чуваме една част публиката с възгласи Едо, Едо, другите подкрепят Радослав Костов. Да видим кой ще бъде подкрепан по-бурно. Според мен ще бъде гореща среща. Ето, залата вече започна да ври. Опит за летящо коляно от страна на Радослав Костов, след това хайки в главата. Дали Радослав Костов не иска да покаже още от началото на двубоя на Едуард Алексанян, че той е човекът тази среща?
Много може да хвърля в ударите с Едуард Алексенян, но за сега те са неточни. Брилянтна контра с дясната ръка от страна на Костов. Още една с лявата този път. Много добре вкарва цялата си тежа за ударите си Радослав Костов в този десен прав. Силната си ръка. Дали тя ще бъде най-доброто му оръжие в този двобой, предстои да видим. Наистина са на сериозно и двамата. Това е битка за територия, битка за това кой ще бъде по-добрият боец във Варна, а и не само в цяла България. Добре е прибран Едуард Алексенян, добра защита. Лактите покриват тялото му, ръкавиците, главата му. Успя да се защити от тази атака. Сега двамата влизат в клинч, но получават командата брейк. Страхотна комбинация. Три удара в главата и коляно от страна на Радослав Костов. Това ще бъде много труден двубой за отсъждане, според мен, господин Асенов. Аз мисля, че червеният боец изчаква и търси като че ли своя миг. Докато синият атакува и в момента е по-успешен. Едуард Алексенян, представител на червения от червения ъгъл и Радослав Костов от синия. Едуард Алексенян за център на ринга показва по-добра защита към този момент и повече подбира атаките си сякаш. Виждаме, че Радослав Костов от време на време е на пръсти, докато Едуард Алексенян е стъпил на цяло стъпало и бавно, но сигурно пристъпва към опонента. Той търси стабилността и центъра, но да не се подвеждаме пак, защото одея сбърках с отдешното отсъждане, но сега според мен синият боец до този миг се опитваше да пласира повече техника, но сега виждаме, че Едуард вече чили. Да, ето това бяха за мен празни удари. Попаднаха в ръкавиците на Едуард. Край на първия рунд. Бих искал да отбележа, че двубоят на Радослав Костов срещу Кристиян Корунчев в края на миналата година започна по абсолютно същия начин. Корунчев държеше центъра на ринга и пласира по-малко удари, докато Радослав Костов сякаш хвърли повече на брой удари, но не толкова попаднаха в целта и може би това му изигра лоша шега в решението на съдиите. Трябва ли да промени нещо през втория рунд боецът от синия гол, господин Асенов? Мисля, че Едуард постепенно качва нивото и поема инициативата. Но нека видим следващия рунд и неговата физическа подготовка на бой. Как бихте оценили този рунд? 50-50. Аз би го оценил като 10 на 9 за бойца от червения гол и бойца. Не. Нищо аз не бих дал за червения, но малко превес за синия, но въпреки това страх ме е да кажа, защото все пак съдиите и там те са много близко. И гледат от другия ъгъл, отдолу, пък ние гледаме отгоре. Може би виждат някои неща, които ние не. Силно начало и на двамата, не пилеят време. Не са спряли вече 30 секунди от началото на втория рунд. Наистина искат да покажат, че двамата са тук да направят страхотно шоу за феновете на бойните спортове в Двореца на културата и спорта във Варна. Ето виждаме, че Едуард вече почва близо да се бие. Обаче изтърва много. Много изтърва, по-слаби са ударите, които изпуска. Мислите ли, че идеята на Едуард Алексенян е да въвлече Радослав Костов в дълбоки води, като го накара да се сбие, а не да търси по-техничен бой? Да, но виждаме, че Радослав играе в малко по-голяма дистанция и вкарва много чести удари. Наистина изглежда по-подвижен с краката си Радослав Костов, докато Едуард пристъпва плавно, но по-сигурно на... Плавно обаче има по-такива помощни къси удари. Страхотни комбинации от страна на Радослав Костов. Удари с
два или три удара с ръце и един хайкик, класически комбинации от негова страна. Той е възпитаник на спортен клуб Буил. По-късно тази вечер ще видим и Богдан Шумаров, който ще се изправи срещу Иван Тинков от Украина. Ето пак същата комбинация и тя е много успешна. Аз два, три, хоп, крак, да. Наистина, като по учебник играе Радослав Костов. Може би има липса малко сила в ударите, за да нарани опонента си. Но е като че ли малко с повече въздух, малко по-подготвен. Едуард, според мен, забуксува. Очаквате ли да вземе превес в втората половина на втори рунд Радослав Костов и в третия? В момента той търси боя, търси да пласира своето предимство, силата и по-късти удари. Но за сега се още Радослав успява да намери дистанциите. Да, ето пак два удара, три. Къде през ръкавицата, къде на чисто. Опа, е пак два. Страхотни комбинации от страна на Радослав Костов. Е, този рунд за сега би го дал. Да, вече. Да. Определено наблюдаваме много добра битка тук на първото издание на най-новата бойна верига у нас, Сенши. Ето сега беше притиснат до въжетата Радослав, но умело със сайдстеп излезе от тази неприятна ситуация за него. Едуард изглежда все по-изморен, след като получи някакво... Да, и се хвърля, обаче това пък му носи откриване и пропуска удари. Втория рунд според мен е за синия. Но да видим. Нека да видим, от дома и стените помагат, но и двамата бойци са от Варна, така че ще е въпрос на това кой ще бъде по-добрия в третия и последен рунд. Бойцът от спортен клуб Буил Варна Радослав Костов срещу Едуард Алексанян от спортен клуб Dream. Стават един срещу друг в категория до 77 кг. Тук видяхме много зрелищна, но равностойна битка. Според мен този, който вземе последния рунд, той ще бъде победител. Тук вече е въпрос не само на физическа подготовка и на умения, а и на това кой ще изкара по-добър бой тук, нали така, господин Асенов? Кой иска повече победата? Да, повече. Вече е комплексно. Трябва да покаже комплексна подготовка, издържливост, и дистанция, и силни удари. Както казах аз, или пропуснат удар, може да обърне целия матч. Начало на трети и последен рунд, веднага се хвърлят в атака. Да. Застава в центъра на ринга и просто разменят удари. Да, сега Едуард Алексанян сякаш ще притисне опонента си и просто иска със сила да го изхвърли от въжетата. Притиснате в ъгъл Радослав Костов, но да. Брилянтно играе, дори когато е с гръб към въжетата. Наистина, страхотен контратакуващ боец Радослав Костов. Предполагам, че дори в тренировките си той нарочно поема играта на въжетата и упражнява тези удари, когато е притиснат. Сякаш иска Едуард Алексанян да се хвърли към него, точно за да го контратакува. Страхотно ляво круше и дясно круше от страна на Едуард. Много, много труден матч за отсъждане ще бъде този господин Асенов. Не им завиждам на съдиите, не искам да съм на тяхно място в момента. Аз пак казах, съдиите гледат от друг ъгъл и много е важно какво виждат. Защото доста удари влязаха от предишната и на един и на другия. Ето това е мъжки бой, ето това е зрелищен бой. Наистина битките до тук не разочароват на първото издание на Сенши. О, пак е стърба, да. Радослав карва много точни удари, най-вече в двойка. Наистина брилянтна техника показва. Опа, но и той спуска. Едуард Алексанян тръгна да се оплаква, че е бил държан твърде често в клинч. Но двубоят е възновен, разменят лоу кикове и двамата. О, това беше опит за борцово хвърляне от страна на Алексанян.
правилника позволява да бъде дръпнат, задържан до прилагане на един удар. Това е в рамките на секунда 2. Той има няколко удари, но не си променя позицията Едуард Алексанян. Ето сега вече, да. Върви напред, върви напред. Иска да покаже на съдите, че той е по-активният боец, но поема удар. Ето сега увисна след опит за ляво круше. Опа. Това беше удар след команда на рефера. Мисля, че имаш команда, да. Гумата на Радослав Костов изпърчава от устата му, но той не изглежда притеснен от удара. По-скоро леко раздразнен от това, че Едуард се опита да го удари и го удари след команда на рефера. Двамата бойци наистина са разгорещили. Радослав наистина задържа малко повече. Малко повече задържа. Аз наистина съм приятно изненадан от Едуард Алексанян. Очаквах той да се поизмори в третия рунд, но той показва, че е тук, за да покаже, че е по-добър. Още две такива атаки, три и срещата може да е вече негова. Да. Радослав сякаш изглежда по-изморения и държи. Задържа повече, отколкото би трябвало да бъде. Ето сега опит да наруши основата. Радослав се крие от мощната атака на Едуард с тези захвати. Ето тук пак. Да. Едуард вече започва и вербално да протестира. Да. Край на третия рунд. Страхотна битка. Невероятна битка. Не мога... Много тежък бой. Ето Едуард сега с призив към публиката във Варна. Наистина в последните секунди Едуард като че ли промени боя. През целия този трети рунд Радослав имаш така намец да задържа, да се опитва да избяга от ударите, но пак той пък вкара много чисти дистанционни удари. И просто не мога да гадая съдите какво ще дадат. Много, много трудно решение. Очакваме с нетърпение какво ще бъде решението в тази битка. След нея ни очаква двубоя между капитана на националния ни отбор по кикбокс, треньорът и състезател на спортен клуб Самурай Атанас Божилов срещу друг представител на академията на братята Стойка, румънеца Алин Кимпан. Нека преди това да станем свидетели на решението. Беше изключително вълнуваща. Е състезателят линия гъл Радослав Костов! Радослав Костов, изненадан ли сте господина Сен? Не, не. Аз казах, той кара много повече чист удари. Да, просто ме беше страх да не се размина с мен на съдите, защото, както казах, има друг ъгъл на гледане и включват по друг начин. Може би някои удари те ги виждат или пък тези, които ние виждаме от тук, те да не виждат или закачането на ръкавицата и на ръката, да, когато минава удар, ние от тук виждаме другия гъл, не виждаме тук това закачане, тогава вече не е истинския удар. Но мога да кажа, че битката беше достойна и кой ще победи в такъв матч не е проблем. Даже загубили е с предимство за себе си, за развитието на кикбокса. Смятате ли, че тази спорна загуба би мотивирал Едуард Алексанян още повече, така ли? Въпреки че той загуби, той ще бъде мотивиран за следващия си бой. Да. Но той и в момента беше достатъчно мотивиран. Просто някакъв мал шанс или просто днес не му беше деня. Той наистина е разочарован. Може да се прочете по лицето му. Той смяташе, че спечели от този двубой.